Агросекторът – стабилен и непоклатим. Така изглежда през призмата на времето. Трудности е имало и ще продължават. Какво по-нормално от това? Но българският земеделец е силен. Обръгнал на неволите и винаги намиращ начин да се справи. Единственият бранш конвертируем на фона на световната рецесия. Най-после секторът действително, как да кажа, излезе на светло, излезе на фокус. И аз мисля, че те първа ще има да се обръщат към хората, които работят в този сектор. Защото сектора сам по себе си какво е? Това са хората, които посвещават живота си на земята и на храната. Но аз съм оптимист и смятам, че в името на здравето и на безопасността на българите, всеки един ще направи най-доброто от себе си, за да излезем от тази ситуация и да тръгнем отново нагоре. Ние като представители на работниците и на служителите в този сектор, единственото, което искаме е да има внимание и към хората, и към работниците, защото в сектор земеделие спецификата е тази, че видовете труд са от едната страна са фермерите, често пъти там са семейната работна ръка, фермерите с техните стопанства, там са и обаче и наетите хора, хора, които са извън семейната общност, но работят по трудови или по други взаимоотношения с тях. И за тези хора ние апелираме и призоваваме да има също така светлина, да има също така внимание и да се знае, че без тяхния труд, без тяхната работна ръка в буквалния и в преносния смисъл на думата, не може да бъде прибрана реколтата. А пък селските райони, се си мисля, че сега е момента да бъдат спасени от тоталното си обезлюдяване. И както виждам, доста народ се е евакуирал в своите селски дворове, къщи и корени. И сигурно това е времето, в което ще можем да поразмислим. Какво можем да направим не за себе си? Какво можем да направим за обществото? Тези дни са ни дадени, за да помислим, аз мисля, точно в тази посока. Действителността ще даде сериозен тласък на много млади хора, които да погледнат през нова призма и перспектива на сектора. Убедена е Валентина Василионова. Защо не в регионите, където има достатъчно възможности, в това число и за умни работни места, съвсем друг тип възможни бизнеси, дори ако щете да бъдат развивани, и в полза на обществото ни, и в полза на общността на място, да бъдат инициирани, да бъдат започнати от млади хора, които в момента седят и преосмислят собствените си приоритети. През февруари бях в един лозарски комплекс, който се ръководи от млади хора, нямаха 30 години, които правеха биологично лозарство. Агронома, който ми разказваше и ме развеждаше, през масивите каза: ето тук са дърветата, които съдим, за да може пчелите да опрашват нашите лузя. Тоест, тази свързаност с природата хич не е далеч от идеята за развитие на модерно земеделие. Ами, ако COVID-19 не е болест, а неизбежен лек и шанс за майката природа, шанс за популацията като цяло. Та ситуация, която наблюдаваме в света и която е в Европа, някакси остави назад темата за зелената сделка. Оставяйки обаче така наречените клишета европейски, нали, зелена сделка, всъщност това е нашето съгласие да направим света ни по-добър и да го оставим по-добър и по-здрав и по-смислен за децата ни. Ние в момента, в тази ситуация с коронавируса, работим именно за тази зелена, точно за този зелен договор, за намаляване на парниковите емисии, за намаляване на вредното въздействие на транспорта, дори ако щете, за намаляване на тази безнадежна тревожност, която ни беше обзела, особено в това си време на застопоряване и дадено пространство за размисъл. Ние осъзнаваме, че идеята, че сме различни по пол, възраст, религия, държава, е толкова измислена. Всъщност ние сме една мрежа от социални същества, които не можем едни без други. И въпреки, че сме принудени да сме социално дистанцирани и социално изолирани, ние търсим всеки един начин да бъдем един с друг.